Здравейте хора, аз съм Коцубеги и днес ще ви съобщя едно нещо. Ето, виждате сега е тъмно, ето, тук магазина нашия, ето го и блока, осветено тук от лампите, от уличните. И утре може и да снимам, може и да не снимам, не знам, но други ден със сигурност ще снимам или по-други ден ще снимам на някоя игра. На God Simulator ли ще, не знам. На Евро ли беше, Евротрак Simulator 2 мога да играя, да снимам. Не знам. Ще приключа с това съобщение днес. И ще се видим в другия клип. Ще се чуем и ще се видим в другия клип. Поставете един лайк и го харесайте този клип. И чао!